калма е с чир само. И много важно да видите новото разширение за това. За VPN-а. Абе, то има 731 човека, бе, лат. Че, бе, има ли позволено ли е къстъм? Не. Не. Ага, я погледна отзад. Не е позволено, бе, Злати. Погледно, добре, айде, погледно отзад да ви. Ага, не е позволено, виж ме на тоя джантите. С черната кола. Има не, той! Коли. What the fuck? Е, откъде разум? Ама аз не съм ги включил, па не знам. Елит геймър, виж. Той е... Ама... Абе! Абе, всички сме с различна кола, май, бе. Не сме, с еднакви сме те, къде е, добре, няма къс. Аз съм с някакъв джипар. Вие съм джипар. На Васил е по-различна кола от моята. Аз имах само една. Ми и аз само една имах, ама е по-различна от твоята. Не, бе, същата. По-различна е. Е, Злати, не съм като Слънта. Право, че взех това иначе. Леле, куките идат, брат! Или, защо полиция има тука, бе? Не, ме гори по принцип. Стрелят! Моят джип майк, не може да набере, човек. С монстра спитам му гусва. Не! Абе, ченгетата, ако монстр не бият, направо... Ами, ние нямаме шанс. Е, по-бързо просто. Не, спри да правиш цигански колела! Човек, тия куките направо на развиха. Засичат ме, майко мило. Това е епично състезание, бях се от полицията. И Васе, верно Васе, Васе, скъстам. Не съм скъстам, нямах друга! Различа ти е колата, различа ти е. Това, че съм с различа кола, не значи, че съм скъстам. Това му джип не може да набере, бе. Не шумамиш. Аз не мога го скочим изобщо от това тук. Он си сукава се и го скочи без проблем. О! Ще умра! Аре бе! Гъс! Как съква? Това мая е сяко с всеки ден с различа кола, не знам. Да, да, да. Не знам обаче, аз касах монстър. Аз... Колата е ужасно бърза, човек. Абе. Аз направо скъсах. Скъсах монстъра тук що. Минах го като спрял човек. Оф, браво, че това се шупи. Те ме засичат. Бутат ме. Бутнаха ме полицайте. Спукава ми гумата, май. Фак. Моите гуми... Краде са точно у мене се заби. Сериозно? Сериозно? Абе, защо то чекпоинт е толкова малък? Градец се заби право у мене, мерси. Йихи! Човек, вие къде сте, бе? Много се далече. Аз излизам от летището. Еми, аз съм още в него. Ей! О, то ми спука кумата и излетях, човек. Няма, моята кума е спукана. Аз се разпълнах, няма да карам с спукана кума. Те ви тъпите, ченгета. Разкара се! Чувте! Крадеца ме... Гледай, чигетата ме... Застичат ме! Тия! Пак ми спукаха гумата. Де, разкарате се от мен, бе, кюфтари! Абе, то тук барети, става мазало! А вие ще видите какво е като излезете от летището. То мене... Спукаха ми гумата, човек. То направо ме разкостиха, бе. И задната гума ми спукаха. Аз се разпалвам, не мога така да карам, ти ми чисти. Ах, моя! Даже не съм скочил и това. Моя джип е направен на... Час! Консерва! Пърне е фейл! Пълна тъпния това се знае. Не! Не, се знае, че е добро, ма. А, да, сега ги с различна кола и полицията гони. Не, това е единствено... Е, полицията е добра. Има и къста ми, има и къста ми. Няма къста ми! Няма къста ми, а защо няма беше с оранжеви и такова? Ох, просто така е, не знам защо. А защо съм с този джип тогава? Даже и той си написа, че има къста. Леле, I believe I can fly, брат! Да, полицията страхотно просто. Спукавам и гумите, не вземах чекпоинто! Това ще умра, бе, аз ще умра, да пуша много малко ще умра. Това ще завърши сигурно на... Тяно ме бутат, да спукавам и гумите, де си. О, фак, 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 умирам! Не! Леле, леле, помно... О, това ви спуса силата. Къс! И умрях точно преди да... Точно след са... Айде бе, какво? Не иска да се разпълня половин час. Добре, обаче сега е хубавото...
тя не ме гони по улица. Не ме гони. Как че не те гони? Да ми като се респаунеш. Аз умрех човек и не ме гони вече. Защо като и аз умрех преди? Еми ти си бил вътре в това явно. Не бе! Е, значи си, значи си бил някъде близко до полицията и пак сте видяли, пак сте подгонени. Не, фак, не знаех, че трябва да се засира толкова много! Не бе! Фак бе, защо? Каха ми гумата. Ох, фак, колко се прецаках! Е, тук имаше едно ченке с автомат. Мислех си, че не трябва да се скача, по тъпа трябва да се скочи. Оф, еее. Добре, якото е, че има още много време, надявам се да го настигна. Ох, браво, че не се взривих. О, вие къде сте, бе? Не, почти ме убиха. Ние сме обратно от това. И мен не могат да ме настигнат, обаче аз вас също не мога да ви достигна. Да, се стигам монстра, лека. Така че 100% на четвърта позиция. Газ до дупка! Не, на всеки плата просто не бъдат. Аз ако не ме махам... Айде, сега всичко наново. Опа! Аз някой настигнах. Кой е това, бе? Не, бе, защо тъпя джип ми се преобръща като ненормален? Защо бе? Ох, е пати хипарския джип човек. Той може да е много бърз джип, обаче се обръща като пълна багия. А, да, значи не се обръща. Чир за вапа, мерси бро. Мале, направиха ме на мармалат. Директно не му убиха човек, това няма, няма милост просто. Ох, спукаха ми гума, майрата ви! Хе-хе, то сега ме върна един километър назад. Е, защо бе? Защо точно гумата, бе? Не, не. Не, ти лев му кажа. Садна. Садфейс. Не па ме радва. Да, какво ти нова? Не, не ме радва. Е, пина, че... Не, ме радва, ако имам по-бърза кола и не ме пукат гумите постоянно. О, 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 о. И не ме засичат постоянно. Чеш де яко куци... Тебе горе ли те полиция? Да, през цялото време не е спирал до сега. Вау! Вау, скочих на скокчето и си не прескочих, защото ми е много бърз джипа. Скочих моста. Да, не, не скача и през това. Не в дърветата! Пак. Ох, в обратно. Не, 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 не. Да избегна. Ох, аз съм на второ място. Виж какво става. Аз съм категорично на втором. Не, губат! Ах, бе, спрете да ми пукате тъпите гуми, бе! Опа, и на мен ми спукаха гумата. Предна дяса ми се, бе. Поне ще завърша на достойната второ. Карам втора позиция. Човек. Стига, бе. Ма не карай. Това си не ще близо ли? Аха, близо, още малко има. 10 чекпоинта. О, не, 11. А, не, няма се разпал. Маскари се, бе. Полиция. Дали, дали това беше правилно? Не! Добре. Монстра дайт! О, да! Мерси. О, о, о. О, не, не. Ох, аз му разчистих пътя на монстрачо! Фак! Ой, какво стана, бе? Ела тука, брат ми! Да, гума май ми е спукана. Да, спукана ми е гума, се въртим. Ето аз карам по джанти, бе. Не мога да се върза такова, аз се разпавам, ще ти. То сега и аз се разпавам. Аз пъка към гумата! Йес, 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 йес! Ааа, ще те задмина! Ох, ама той е много по-лево! Не! Не, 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 не! Разпавам бе, разпавам бе! Къде ме върна, бе, марята ти, бе? Защо ме върна толкова назад? Не ме гони полицата, йес! Най-накрая! Разпавам две гуми спукани, не може, не може. Не! Си карам с пухари гуми. Не, точно 3 чекпоинта преди финиша, защо? Аз сега се разпълна вече, ако ме закупах. Пак ли ми спукаха гумата, бе? Не, не, пак. Това не може да е реално вече. Чекай, не. Еее, второ място! Не, няма никой човек, аз съм много далеч от вас. И пред мен няма никой. Ей, опа, детска гума издиша. Това стана 9 минути. И зад мен няма никой, така че аз не знам вие къде сте. Финиш лайн, бичес! Финиш лайн, бичес!